Здравейте, казвам се Мирослава Пътеева. Работя на позиция специалист тестване на софтуер от 3 години в Итър Management Consult. Проектът, в който работя сега, се занимава с поливни системи. Идеята е да автоматизираме процеса, така че клиентите ни да могат да включват и изключват техните поливни системи, когато те желаят, на база на определени показатели. Моята роля е главно да тествам всяко парче код, което моите колеги пишат, и всяка функционалност, която ние разработваме, трябва да бъде подлагана на редица тестове, за да сме сигурни, че качеството на продукта накрая отговаря на изискванията. Предизвикателствата, които срещам, мога да се сетя за 2 в момента. Едното е нуждата да тествам на различни физически устройства, на мобилни телефони, на таблети, на компютри, но аз не разполагам физически с тях. И когато повдигнах въпроса, ние заедно като екип успяхме да намерим решение. Вече използваме един популярен онлайн симулатор за мобилни телефони. Друго ежедневно предизвикателство пред мен са деплоите на моите колеги, тъй като те прекъсват работата и се налага да съответно всеки път да комуникирам с тях това прекъсване. За целта ние направихме така, че вече имаме по-ефективен метод за комуникация. Съгласуваме дейностите си и успяваме да улесним процеса, работния процес за всички. Всеки от нас среща трудности, но заедно като екип ние успяваме да намерим ефективен начин да ги преодолеем. Знам, че във всеки един момент мога да разчитам на своите колеги за помощ, за подкрепа, за съвет. Те имат много дълбоко познание в програмирането, което е безценно за един QA специалист. Като цяло са едни много добронамерени и интелигентни хора. За мен е радост, че работя с тях. Не на последно място, самото естество на тестването, защото ми помага да допринеса за качеството на продукта. За нас е важно клиентите да са доволни накрая. С проверките, с тестванията, с идеите за подобрение, аз успявам да спомогна за това.